Но работеше, поне не се съмняваш какво си го попитал и ето ти го отговора. И през всички тези години, 21 години бяха минали и през цялото време беше имало тест след тест между нас, изпит след изпит. И той винаги издържаше. Майка ми винаги издържаше. Като баща и майка, те винаги се молеха. Аз знаех, че се молят. Нямаше нужда да ме питате. Аз знаех, що за птица бях. Някой, ако дойдеше и ми кажеше, че отивам в ада, щях да бъда първия, който се съгласява, но не знаех как да спра. И получих това писмо, отворих го. Беше писмо от баща ми и той ми казваше колко ме обича. И това дойде към мен като откровение. Знаех го в ума си, но дойде като откровение към мене, точно като откровение от Словото на Бог. Знам, че Святия Дух ми го сложи в сърцето. Тези неща в семейството ще проработят чрез Духа на Бог, ако им дадете шанс. Най-накрая ще стигне до децата ви. Децата ви най-накрая ще стигне в сърцата им, че любовта на родителите им е реална. И това ще проработи между една жена и един мъж, и мъжа и жена му. Ще дойде откровение за любов. И в един момент, това е много над това просто един мъж и една жена да живеят заедно. Вие не живеете вече заедно, а сте женени чрез силата на всемогъщия Бог и имате правото заедно с Бог да произвеждате безсмъртни души на земята с благословението и освещението на Бог. И това е най-мощното нещо на земята, когато ти и жена ти сте едно. И идва откровение вътре в теб. И това изпитване е доказало себе си и е доказано и изработено. И ти знаеш, че има нещо вътре в тебе, което я обича и ти въобще не можеш да го обясниш вече. И можеш да кажеш на децата ти, когато дойдат ти казват, как разбираш, когато си се влюбил в правилния човек? Ти просто ги гледаш и казваш, ще разберете. Това е откровение от Бог, което се случва отвътре в хората. Когато стане това нещо вътре във вас, всемогъщия Бог започва да изпълва. Това нещо започва да изпълва съзнанието ти, започва да ти идват такива мисли. И ако има мисъл, каквато и да е, която се приближава към мене, каквато и да е мисъл, искам да ме слушате сега. Ще поправим някои бракове тази вечер. Каквато и да е мисъл, която се приближава към мене, за да бъда неверен на Глория, каквато и да е мисъл, при първото и докосване до моя ум, вече не е нещо, на което трябва да казвам, о, не трябва така да мисля, о, не стига, не трябва така да мисля, махай се от мене, махай се от мене. Сега, поради това, че умът ми се е обновявал в Словото и факта, че съм свободен от това, свободен съм от тази сила и умът ви е бил обновяван в Словото на Бог и откровение за нейната любов и моята любов към нея е вътре в мене и при първата мисъл за такова нещо има ярост, която се надига вътре в мене. Библията казва в Евреи 5 глава, че чрез упражнение плътта може да бъде тренирана да разбира разликата между добро и зло. Вие стигате до мястото, където тялото ви ще се бунтува в правилната посока. А ако ще трябва да се бунтувате, бунтувайте се срещу дявола, а не срещу Бог. Амен.